Тази сутрин продължава с нещо любопитно. Археологически разкопки ще спасяват от срутване църквата Преображение Господне в Поморие. Тя е най-стария действащ храм по Южното Черноморие и е част от културното ни наследство. Тази пролет стотици поморийци изпратиха подписка до Министерството на културата, Общинския съвет, Светия Синод с призив за спасяването на храма. Какво се случва в момента там? Този въпрос задаваме към Десислава Генева. Добро утро, Деси. Добро утро от Поморие. Църквата е на повече от 2 века и половина. А целият храм е в пукнатини. Аз мога сега да ви ги покажа. Те се виждат по-добре от вътрешната страна. Самият олтар и иконите, които са вътре в храма, се нуждаят от спешна реставрация. А според местните хора, причината са свлачищни процеси и ерозия на брега. Те се страхуват, че храмът буквално ще се срути в морето. От общината обявиха, че започват археологически разкопки и обследване на храма. Направено ли е вече обследване? Въпрос към кмета Иван Алексиев. Добро утро. Предстои да стартира и обследването. Преди няколко дена започнаха разкопките, както виждате. Очакваме екип от Университета по архитектура, строителство и геодезия, начало с професор инженер Богомил Петров, които пък да започнат обследване първо на основите на храма, а след това да нов екип пак от университета, който да обследва и самата сграда, за да може да предпазим този храм. Както казахте, той е на повече от 250 години. Най-стария действащ храм по Южното българско Черноморие. И един много интересен факт, дори по времето на комунизма, когато се опитали да затворят този храм, будните поморийци са написали петиция. И лично Людмила Живко е разпоредила този храм да се извършва богослужение. И по времето на комунизма той е съществувал и е функционирал. Така че в тези времена, когато ни е нужна вяра, и то вяра в доброто, ние като община не може да допуснем този храм да пострада, независимо дали са свлачищни процеси или нещо друго. Важното е, че този имот беше дарен преди 2 години и половина от Министерски съвет на община Поморие, за да го превърнем в градски парк и да можем наистина да акцентираме на храма. Но по-важното е, че наистина в града вече се извършват разкопки, които могат да изкарат интересни факти от историята на древно Ахело. Нека да покажем и самите разкопки. Тук е професор Сергей Турбатов от Националния археологически институт. Нали може да мина по тази стена? Тук има може и капител. Да, може, да. Това е трети ден на разкопките, доколкото разбирам, или четвърти? Или четвърти ден. И вече има открития. Еми, просто сме късметлии, в случая така стана, че наистина под заварения терен ние директно попаднахме на останки от структури, които за сега не можем още да датираме. Материала е смесен, но при всички положения става дума за градеж, който е по-ранен от църквата, която е от третата четвърт на 18 век. Може ли да ни покажете какво в момента откриват тук? Значи, това е интересно, че в този зид са използвани в качеството на споли, на споли архитектурни детайли, които са с много по-ранна датировка. Ето този прекрасен капител е с датировка 6 век, категорично. До него е един мраморен блок, който е от корниз, пак на някаква обществена представителна сграда. До нея каменен блок андезитен туф, който пък е характерен за ранните градежи в Анхиало, още от римската епоха. Това, което не знаем за сега, е дали става дума за постройка, която е била заварена тук на място при строежа на тези стени. Нека да чуем и директора на историческия музей в Поморие, Антон Карабашев. Ще открием ли тук църква от древно Анхиало? Разкопките имат много важно значение за изясняване на историята на града, тъй като за първи път провеждаме такива проучвания в средната част на Поморие. И надеждата се да открием тези проучвания, да осветлят късно средновековната история и историята на града през Възраждането. Това е един християнски квартал на Анхиало. И се надяваме да отговорят много въпроси, тъй като се надяваме, че тук на полуострова града се установява някъде към средата на 13 век. Тъй като имаме свидетелства за късно средновековна стена и средновековно златно съкровище от византийски монети.
Така, ние ще проследим разкопките как протичат в Поморие. За първи път в старинната част на Поморие се правят археологически разкопки и реално те трябва да спасят най-древния храм, който християнски храм, който функционира по Южното Черноморие. Деси, благодарим ти. Надяваме се възможно най-скоро туристите и посетителите на Поморие да могат да се радват едновременно на морските вълни и на тези древни останки. Виждаме храм на 2 века и половина, а до него останки от още по-древни периоди.